Бургас действително се утвърждава като хъб, като център за научни изследвания, за анализи, мониторинг и развитие на секторите на синята икономика. Черноморското крайбрежие ни дава много възможности за това да мислим за устойчивото бъдеще и развитие. Започвам с възможностите, които предоставя синята икономика, като се базирам на малко статистически данни. 40% от населението на Земята живее в крайбрежни региони. Повече от 3 милиарда души разчитат на океаните и моретата за своето съществуване и 80% от световната търговия се извършва по море. Както знаете, синята икономика включва заетост, екосистемни услуги и културни услуги, като в световен мащаб оборотът възлиза на между 3 и 6 трилиона долара.